Ектотрин Штар. Вие сте с изповедта на Явростин Зезула. Днес водещия Дик Чукра ще ви срещне с революцията. Приятели, присъствате на уникалното интервю с коменданта Маркус, който се провежда много дълбоко под земята. Комендантът Маркус отдели от своето свободно време, той винаги много заед, защото непрекъснато прави революции и в момента е решил да ни гостува. Това е уникален шанс. Донесъл е даже барабаните на съпротивата, на революцията. Той винаги ходи с тях, никога не ги забравя. Не са винаги много удобни, но революцията преди всичко. Така ли е, коменданте Маркус? Точно така, точно така. Да перефразирам един велик революционен поет в днешния трагичен ден за световната революция. Каракас, Каракас, ти пак туптиш! Аз се извинявам, но защо фъфлите? Каква е причината? Имам бронхит. Помислих да не биде в резултат на някой удар от полицията, нали? Защото понякога ударите от полицията променят прогнатичната оклузия, както се казва, т.е. захапката. Оклузията си ви е вред, просто имам бронхит до човек. Бронхит? Революционерите боледуват ли? Аз не знаех. Те са железни хора. Разбира се, че боледуват. Боледуват от детските болести на революцията. Разбирам. Затова никога после няма истински революционери, след като революцията победи. Защото те са победени от детската болест на революцията. Точно така. Ето, сега си изясня нещо много важно. Аз много съм се чудил защо всъщност революцията изяжда своите деца. А тя не ги изяжда, те боледуват. Боледуват от бронхит. Да. Сега, това е знака, нашият знак на нашата, бих казал, дружба е силно казано, но на нашата оговорка да пазиме тайна, ние няма да казваме за вашия маршрут. Между другото, ние не знаем как коменданте Маркус идва при нас и как... С 7-6. С 7-6. Това е вероятно основният транспорт, който използват революционерите, предполагам. Да. Идвате с 7-6 и се прибирате с 7-6. Ето, знам, че има тайни. Има тайни. Коменданте, искам да попитам, вие четете ли вестници, например? Коменданте, четете ли вестници? Коменданте, към мене, оставете. Чета. И през това сте популярен достатъчно. Чета вестници. Да. И какво научавате, като четете вестници? Вие разбрахте ли, че хората имат някакви желания, някакви изисквания? Това разбирате ли го? Имат желание, хората имат изисквания. Имат желания, имат изисквания. Напълно основателни и революцията е за това, за да удовлетвори желанията и исканията на хората. Хората основно желаят и искат. И затова революционният импулс трябва да задоволи техните желания и искания, които са свързани с нужди. Големи нужди. А революционерите имат ли нужди? Също. Имат. Как ги задоволяват? Клечейки. Тези нужди съм стари колкото света, предполагам. Други нужди? Да, имат и други нужди. Коменданте, вие въобще четете ли или някой ви разказва за събитията? Не, аз основно пиша. Вие пишете, но някой ви разказва за събитията. Тоест, вие в крайна сметка разбирате... Напротив, като минавам с 7-6 покрай събитията и наблюдавам. Той като някакъв такъв вълшебен рейс. Коменданте. Той като вълшебен рейс някакъв. Минава... Има ли революции и той минава покрай събитията? Да, бе, човек, покрай Орлов може да се минава. А сега издадахме част от тайната на коменданте Маркус. Орлов мост е място, където често може да го видите и да беседвате с него. Друго какво? Въоръжена ли е революцията или? Въоръжена? С какво? С емоция. С емоция и с... Да, разбирам за емоциите. Подсетихте ме за следващия въпрос. Винаги съм се питал, революцията кой пол предпочита? Пола на мъжа или пола на жената? Това ми е много съм чел. За революцията никога този отговор не го знам. Революцията има само един пол и това е Пол Маккартни. Пол Маккартни не беше ли композитор?
а не политик. Пол Маккартни е символ на революцията. Да. Коменданте Маркос, защо ми се струва, че имате объркани понятия или може би е сбъркан? Бъркате? Това е следствие на много преживени травми. Лесно е да те застрелят, както застреляха Джон Ленън. Много по-трудно е да оцелееш, да станеш вегетарианец и да се ожениш за манекенка с един крак. Това е истински революционер. Това е Пол Маккартни. Това е човек, който продължава борбата. Да. Тоест не всички трябва да се оженим по примера на Пол Маккартни. Това ли ще бъде след революцията, когато революцията победи? Това ли е програмата? Ни най-малко не ви карам да се жените. Какво трябва да направим след като утре революцията побеждава? Каква е нашата съдба? Бихте ли ни разкрили? Революцията е вашата съдба. Непрекъснато. Непрекъснато. Тя побеждава и ние непрекъснато. Това е една непрекъсната революция. Да. Това е революция в нравите. Революция в поведението. Революция в... Коменданте, с мене говорите. Оставете тази суетност ваша. С мене говорите. И без това сте се маскирали така, че никой няма да ви познае. Не е суетност. Да. Това е, може би, мярка за... Неотклонение. Неотклонение. Това е мярка за неотклонение. Да. Интересни неща научавам. Действително, значи революцията няма пол, има Пол Маккартни. Пол Маккартни се жени, а революцията продължава. Така ли? Тоест, в резюме, правилно... Да ви прави впечатление, че Пол Маккартни се жени почти серийно в последните години? Да. И революцията все повече и повече набира скорост, да ви прави впечатление? Правим впечатление. Правим впечатление. Правителствата какво отношение имат към този феномен? Правителствата нямат значение. Днеска едно правителство, утре друго. Коменданте Маркос винаги е тук. Ами, аз почти няма какво повече да кажа. Чувствам се доста объркан след това интервю. Може би... Знаете ли на кой ми напомняте? Всъщност тази доктрина, която вие излагате, страшно много ми напомня на идейната платформа на Яростин Зезола. Не знам дали... Знам го Яростин Зезола, разбира се. Да. Много ми прилича, има така доста сходни точки с неговата платформа, въобще неговия светоглед, разбирането му за социален инженеринг. Все пак много ми напомня. А каква е причината? Вие сте чували за Яростин? Чувал съм за Яростин Зезола, аз го познавам лично. Вчера заедно мятахме талумби по жандармерията на Лов мост. Затова ли те бяха толкова доволни? Не, затова бяха толкова лепкави. Интересно, наистина интересно. Щом Яростин е с вас, аз не се съмнявам в успеха на това, което вие сте започнали. Така че не ви пожелавам успех. Знам, че вие го имате вече. Поздравете Яростин, като го видите. Метнете и към нас по една толумба, тъй като имаме нужда. И в следващото интервю ще разкажете отново спомени от вашият революционен живот. Разбира се. С голямо удоволствие ще го направя. Представихме ви комендантен Маркос, изключително опасна личност. Нашия съвет е, когато го видите, да не го заговаряте, а да го подминете. Така че, моля ви, послушайте ни. Mon nom est Denis Côté, je viens de Montréal, Canada. Je suis ici au 17e Festival du film de Sofia et vous écoutez Yarostin Zazula.